Здравейте и добре дошли в предаването за интересни лични истории извън играта. Вижте кого съм поканила тази вечер. Не знам къде го харесвам повече. В театъра, в телевизията, в киното. Навсякъде изпълва, грабвате и е перфекционист. Завършил е надфис в класа на професор Елена Баева и Атанас Атанасов. На вашето внимание, Малин Кръстев. Малине, добре дошъл. Много добре се радвам, че прие нашата покана. Как си? Ми, добре. Да кажем добре. Отлагахме един път нашата среща, защото ти подготвяше представление, което пък обаче се отлага поради тези причини. Какво подготвяше? Едно ли е две ли са и работата със студентите и премиерата в Зад канала, което извадихме, Малък градски театър Зад канала на Вирджиния Улф. Много тежка. Така. Постановка, която стана прекрасна. Сирени. Да, с Сирени Жамбонас, Кати Старейшинска и Влади Зомбори, под режисурата на Стоян Радев. Паралелно с това, многото работа с студентите, което за да спасиме това представление Шум и бяс по Шекспир, което направихме компилацията и трябваше да го извадим по време на пандемия. Мисля, че стане едно великолепно студентско представление. Това са студентите от колежа Любен Гройс. Да. Така. Нашите студенти на нашия клас с Геров и Весела Бабинова, която вече, нали, млада майка, да трябваше да я замести Мартина Георгиева, новата ни асистентка, но така да е. В момента подготвяме следващата премиера на класа по Белградска трилогия. И тук искам да благодаря на сатиричния театър Калин Сърменов, че приеха и така приотиха класа за този проект. Ще си играе в сатирата. Да, но ето отложихме, защото тази пуста пандемия порази класа по някакъв начин. В момента всички са в карантина, поне до 2-3 март. 3-4 човека от класа изгоряха с този нови английски щам. И това ни блокира работата. Сега на 19-20 трябваше да има премиерата в камерна сцена сатиричния театър. Но така се получи, че няма как да се случи това нещо и всичко отива за 17 март. Но тази истерия в момента е страшна наистина. Психозата обърква хората, затваря ги. Имаше едно такова лицемерно отношение, нали, в медиите и къде ли не, че в още на първи локдаун това ще направи по-милосърдни, по-добри, по-съпричастни, по-така желанието да бъдем емпатични към близкия до себе си. Не. Аз мисля, че света озверя по особен начин. И това те първо ще ни се връща като бумеранг. А изкуството? На театъра? Изкуството, кой знае какви глупости те първо ще се напишат на тази тема, ще се режисират, ще се играят. Просто стана тема номер едно на цялото човечество. И горките ни деца, наистина. Аз миналата година направих 50 години и си казвам, Господи, може би всичко си видял. В един момент се казах, че нищо не съм видял. Те първо има какво да ме очудва в този живот. Така че много тежка година беше за мен миналата. И така гледна точка. Защо? И на работата, и на цялата тая истерия. Така, о, знам, че загуби майка си. Да, загубих и майка в края си. На годината. В края на годината, след това пък той COVID, дето ме хвана. Така да, но през цялото това време не съм спирал да работя. Някакси това ме правеше някакси жив, полезен. И по някакъв начин осмислен, защото много е страшно това, което се случва в момента. Така е в глобален план. И дано бързо с тия ваксини да се разрешат нещата и да продължим да работим, защото нашата професия, тя е много тясно свързана, знаеш, с живия контакт, с общуването, с това, което пренасяш от екрана, от енергията, от сцената, и е доста тягостно в момента. Независимо, че театрите работят. Играеме, да, на 30%. Театрите са пълни. Но така да е. Тежко е, наистина. Не знам, може би, защото и той юбилей някакси ме накара да се замисляш. Човека стане на тази възраст, почва да се замисля кой си, какво правиш. А сега на къде? И така често се сещам за... Имаше една фраза в пиеста на Георги Господинов, Апокалипсис идва 6 вечерта. И там имаше един пасаж, в който ставаше въпрос за това, защо бедуините правят честа почивки в пустинята. Не само за да си починат камилите, а за да позволят душите им да ги настигнат.
защото скоростта на душата е друга. Та, мисля, че в, така от една година съм седнал в себе си, чакам душата ми да ме настигне, защото това тяло почна много бързо да се движи. Какво ли не ми се случи тук и последните месеци? Трябваше два филма едновременно да снимам. Паралелно снимам трети филм, където съм главна роля, който те първа трябва да го довършим, защото е на различни модули, различни локации. Но така да имах така странна случка. В този филм е на Ивайло Пенчев, Чичо Коледа. И в един момент имахме нощен епизод с Филип Аврамов на Централните гробища. И без да подозираме и двамата, къде всъщност екип избрал локацията за снимки. И през нощта така, камерата беше позиционирана и аз трябваше с един фенер да вляза между гробовете, нали, такъв панорамен кадър. И Вайл каза, задържи фенерчето по-дълго, за да се отчита, нали, на камерата, кои гробове осветяваш. Изведнъж аз изтръпнах, защото се оказа, че ние сме на алеята на актьорите. И чакай, беше много особена вечер. Ти разбираш ли, че всички тези, които цялото ти минало, всичките ти авторитети, приятели, колеги, беше много, много особена вечер. Много особена. С Филип, така, влеш и дъжд. Имаш такива моменти в живота, да ги помниш цял живот. И така, наистина си казваш, Господи, това ти е цялото минало. Авторитети, преподаватели, приятели, колеги, артисти, хора, които са били за тебе кумири. И ти трябва да снимаш там между тях през нощта. А пък снимаме комедия. Та, разбираш ли, такива случки, това, че загубих и майка ми, това, че преболих болестта, някак си, си казваш, абе, каква ни е мисията, за къде сме тръгнали? Това е тази идиотска суета при нас. И точно тази мисия е много важна. Искаш ли да позная един от хората, които най-малко ти липсва? Да. Колко? Да. Еми, това е от тези голям мадрец. Аз много често съм казал, че откакто колко си от тези, аз спрях някакси да се смея. Много странно. Защото този човек се държеше към любимите си актьори, не само към учениците си, защото аз не съм завършил при колко. Като свои деца. Той се вълнуваше от всичко, свързано с теб. Много странно. И така. Това е, което и на студентите се опитвам, и на младите хора във времето. Всъщност, къде е мисията? Къде е това нещо, за което продължаваме да се занимаваме с това нещо? Е това поколение да има памет. Да не са GM7 номер или номер в НАП. А да знаят откъде са тръгнали. И така, колко този мъдрец, който не само беше великолепен режисьор, но и под неговата режисура се личеше една преподавателска мая, която захранва актьора. Той много внимаваше да не се повтаряш. Много обича да те провокира като актьор, като личност. С невероятното му чувство за хумор, арменско. Майна. Майна. И така да е. Много близък човек. Наистина се едно баща ми си оти. Така да е. Та мисията ни е това да продължим. Да продължим някакси всичко това, което се случва. И защото ние сме отговорни към това поколение, което идва. Обаче задачата ти е много трудна сега на теб, защото ти трябва да ги мотивираш да дадеш най-добрия урок в едно време отвратително. Е, да. Но пък децата са талантливи и сетивни и това е нашата отговорност, защото много лесно може да обвиняваме младото поколение за какво ли не. Ама ние в какъв свят ги приехме? Ние в какъв свят им създадохме до тука с нашите критерии, отношения към култура, всичко. То започва още от училищната скамейка, от образованието, от възпитанието вкъщи. И тук е така голямата отговорност да продължиш това, което сме взели да дадем. Аз не знам кой на какво съм го научил, Господи.
Всеки човек сам си избира пъти и сам определя кой му е истински учител в живота. Но така през театъра, през вечните изконни ценности на цивилизацията и човечеството да стигне до отговори за себе си. И както казваш, то велик мъдрец, колко да не спираш да се учудваш. Защото най-великото му нещо беше, кога човек спира да обича човека до себе си. Кога спира да се учудва от него? Виж колко е простичко, казвам. Наистина голям мъдрец си отиде. И мисля, че не знам за другите, моите деца или нашите студенти с Геро, знаят кой е Крикор Зарян, Леон Даниел, Николай Бинев. И да не ги изреждам всички от тези големи колоси, сърове в българския театър и кино. И за мен това е достатъчно. Един ден те сами ще извървят пътя си и ще намерят истината за себе си. Може би ще предадат това, което са научили от нас, а някой друг. И то в това е смисъла. Иначе, както каже Теди Москов, само помияра няма родова памет. Е, не искам това поколение да се помияри. И това е голямо говорност. Продължаваш ли, Марина, да пишеш? Е, продължавам, ама няма смисъл. Защо? Значи, семейен албум, страхотна пиеса, страхотен текст, страхотна постановка. Казваш, че една природна стихия и три житейски такива обращалки, да ги кажа, са те подтикнали към този текст. Обаче аз не искам ти да спираш да пишеш. Не, защо? Аз не съм спрял да пиша, просто спрях да се боря, защото първо, че за семейен албум аз чаках 16 години. Да бъде поставена? Да, или някой да ти има доверие да поставя. И там вече стана голям проблем, защото след като взех и награда за драматургия. Искер. Изведнъж просто казва, че явно бъркам в каца, която не е моята. Малко трябва да внимавам там. И така следващите ми кеван една пиеса, която представихме 2015 година. И дойдоха всичките приятели тогава да я представим на Аполония. Прочетохме я. И оттам нататък всички театри млъкнаха. Не, че да не съм я предлагал. Не, че няма хора, които знаят, че ще играят това нещо и чакат. Но... Е, какъв беше проблема? Айде. Никой не знае. Просто... Ти не, повече не, не дей. Ма не, това е нормално. Хората си пазат хляба, пазат си територията. Все по-често виждаш, че дори в съсловията и то може би е нормално, после се появяват лобита, които по някакъв начин определят ти да, ти не. И това може би е част от нещата. Един ден лошото е, че нямам средствата за да ги осъществя сам тия неща. Айде, децата, шуми, бяз, приемам представлението, сами си го платихме. Страстта към Шекспир при тебе е много силно изразена. Не бих казал чак страст. Имал съм шанс да участвам в няколко култови постановки, едната от които е професора Зарян, дето ми даде да игра Оливия в 12-та нощ. Викам след куче, сега женска роля, добре, че най-накрая ми даде Вершинин в Три сестри. Но така да е... Цялата тая компилация и всичко това, което направихме, си го платихме сами. Битката ми е наистина децата и благодаря всички, които ни помогнаха. Използвам случая да кажа благодаря генерал Матеев от 68-та парашютно-десантна бригада за парашута, който им предостави. Цялата сценография на един парашют. Прекрасната сценография на Петя Петрова. Шекспир с парашют. Да. Интересно. Еми, заповядай да гледаш. Аз мисля, че стана така едно газарско, култово, европейско представление и децата го играят с голям кеф. Чухо на ден в едно интервю Теди Москов каза, ами ние не знаем точно какво е искал да каже Шекспир, защото много неща се губят в превода. Много хора в България превеждат Шекспир, превеждат го различно. Ами нормално е, нормално е. При мен беше важно това, което актьора трябва да възпита себе си през този автор, независимо от превода. Какво е, както кажеш, колко е Зарян да си в зона, какво е актьора да е в зона. Само с тялото си, жеста е реплика. Да можеш да пресъздадеш емоция и всичко, което този човек е написал, да го формулираш в една дума. И тая фиксация на актьора е много важна. И не случайно и цялата ни програма за обучение Шекспир беше задължителна.
И сега лошото е, че с тази пандемия, тази объркана програма, защото следващия етап е, трябваше да започнем Чехов, но няма как да стане. Ама сина ти не ти е при тебе студент? Е, не. Сина ми е в академията. В академията? Класа на професор Здравко, Здравко Митков. Как си представяш момента, когато ще те сочат и ще кажат, това е бащата на Борис Кръстев? Ами, не знам. Спомням си, че той като се роди и Блажо Николич, сърбин приятел, знаеш го. Блажо каза, ти най-накрая си загуби името. И казвам, защо? В арабския, като ти се роди син, си губиш името в арабския свят и ставаш Абу Борис, бащата на Борис. Бащата на Борис. Така че жив и здрав да е, всеки си има, така той си носи кармата на майка си и моята, нали, че е наше дете. И това сигурно му пречи страшно много. Сигурно много унижение ще претърпи заради това нещо. Защото знаеш, човек те нарочват, всички негови успехи бъдещи ще кажете да, защото е сина на той и на този. Абе, много хора почнаха да излизат вече от сянката на родителите си. Да ти кажа, аз мисля, че но това факт, вече се претопи. Да, факта, че ние никога не сме, нито аз, нито майка му сме заставали в тази ситуация да го ангажираме с нещо, да, каквото реши. Нещо така много беше и за кандидат студентски изпит. Аз въобще не... Не участваш. Не, той напук отиде да кандидатства, за да го скъсат едва ли не, за да докажал, че не е бил с връзки нещо. Там Бориса, каквото искаш, но... Наистина, ето идва едно поколение, от което и моя син, което ние сме им длъжни. И затова ходете да ги гледат. Те също извадиха едно страхотно представление в момента по 12-та нощ, карнавална нощ в надвис, от което ти го гледаш. И така. Да те пусна сега нещо твое, като по-млад. Станка Калчева, майката на Борис, прекрасна актриса от Младежкия театър, ние помолихме да каже няколко думи. Обаче, много беше интересно, защото тя ни изпрати едно видео от преди... Не знам, ти ще кажеш коя година е. Съм зарязал цялата си работа и се върхи около вас. Това ужасно ви бъде. Ужасно. Без всякакви разпити. Добре, хайде, кори ви се. Айде, яжте. Яжте! Моля ви се, вие сте откачил. О, вие сте била стеснителна. Аз съм много чиста и по-и... Състанка казва, да, че тук накрая объркала текста и е запомнила това, че ти си щял инфаркт да получиш. Ами, както виждаш, той е на живо. С публика това е представлението Войчо Ваньо под режисурата на Стефан Мавродиев. И така е. Бяха започнали да архивират спектакли в театъра и това се случва. Но това не е за първи път на Станка Калчева. Тя е вадила и 30 души от сцената с нейните лапсуси и такива неща. Как да не получим факт? Ама страхотна актриса. Да, след това факт. Ти си го знаеш. Вие факт. Си го знаете от кухнята. Факт и така. Благодаря Господ, че ме е срещнал с този човек и така сме създали това прекрасно дете и продължаваме да работим заедно. Но така да е факта, че в годините съм се срещал и с невероятни партньори. Аз наистина съм и много богат човек. Сигурно в момента изглеждам тъжен за нещо, но може би времето е болно. Но Господи, човекът си даде сметка с какви режисьори, с какви колеги съм си партнирал, актьори. Аз наистина, аз съм богат човек. Знаеш ли, че имаш колега, който те нарича брат? Дами и господа, уважаеми зрители на канал 1, за Марин Кръстев мога да кажа много неща, но ще събера най-главното, което ще го кажа в една дума. Приятел. Голям приятел. Най-големия. Най-близкия. Той ми е като брат. Много неща научих от Малин, а той от мен е нищо, което ме потиска жестоко. И за да не бъда вече голословен, ще извикам един човек с много опит в взаимоотношенията с Марин Кръстев. Заповядайте, господин. Ето. Малинко, ма какво ми правиш там, ма кой ми си свил като глист на футюела, а? Ма ти си най-добрият човек, когато познавам, нали знаеш? Никога не знае кога да спре. Ма обичам те, ми миличък, обичам те. Оставаме нелепи. Благодаря. Може ли човек да не те обича, да, тебе? Айде с Богом. Ами да, прекрасни приятели.
хора, които наистина, това са толкова години. Толкова години сме заедно и по сцените продължаваме да сме заедно. Много е важно, така времето отсява с годините хората около тебе. И наистина, като говоря за богатство и виждайки ги пък и тези точно двамата, много е важно, че имаш близки хора, приятели. Ама наистина, в истинския смисъл думата приятел, много близък човек, наистина кръвна група. И с Зуйка, с Геро да не говорим. И така, и не са само те, което е хубаво, което някак си... Проверено вече във времето, изяли сте турби с сол. Кво ли не, много не. Е яко, наистина. Поделили сме болка, да? Което е по-важното. Приятелството не се измерва в даването на заем на пари или нещо друго, а когато имате обща преживяна болка, е много важно. Това е много ценно нещо. Това прави хората много близките и затова хората обичат да ходят на театър или заедно да преживеят нещо в киното. Затова човека става все по-самотен. Та глобализация, вкарвайки те в телефончето си или вкъщи пред компютъра, човека започна да не преживява заедно с други. Обща болка. И това е края на човечество. Ето това е плашещо. Думата дълг, чест, достоинство, това, че думата ти има тежест, изчезва. И затова сме много отговорни към това страхотно младо поколение, което идва, защото там е спасението. Там е ДНК-то на човечеството и те трябва да върнат по този начин ценности. Макар и в едно изкривено време, макар и с нови понятия, с нови сложни думи, които се появяват, било на английски, било абревиатури, било в съкращение, но да започнем отново да преживяваме и ако има някаква нужда в момента човечеството, тия локдаун от не знам какви заключвания, е това за близост. Хората вече имат нужда да бъдат в общност, да влязат в театъра, да преживеят заедно болка, да преживеят заедно нещо истинско. Защото осъзнаха, че през този контакт всъщност те осмислят верните критерии. И това е много странно. И е настръхнал, света е настръхнал жестоко. Така че не знам какво е ценното и как да създадеш приятелство, защото във Фейсбук приятелството е фалшиво. В Инстаграм хиляди. Аз, слава Богу, е малко последователи. Не, чакай, моля ти, обясни ми сега какво искаш да кажеш с едно изречение под една снимка в Фейсбук. Геро прав беше вече никога там. Сега това е в Америка. Да, да, да. Това е голямото ни турне с Геро в цяла Америка. Защо вече никога там? Защото бият. Това беше с когато атакуваха Белия дом. Капитолия, де. Да. Аз бях в Белия дом. Е, това е по повод на това, като чувство за хумор, майтап. Ага, че ако идете там, не отнесете вие по някой тупаник. Ема не, ние без това, виж, че това са несъстоятелни хора. Веднага ще ни приберат. Само погледни тия физономии. Как да стане? Абе, не, малко вдъхвате доверие, не е сега съвсем пък така. Искам да те питам, прочетох някъде твой разказ за един сън от детството ти. Да. Когато си сънувал, че си в страхотна буря на една скала, минават облаци, а ти ги поглъщаш с голяма лекота и не можеш... През целия си живот не можеш да си дадеш обяснение и да изтълкуваш този сън. Това интервю си го дал преди една година. В последната една година успя ли да напреднеш в тълкуването? Не. Не знам. Сънища, болки или какво гълтам, не знам. Имал съм и такива случаи, в които съм сънувал, че си гълтам и ключовете за вкъщи. Нали? Съм събуждал, едва ли бъркайки в устата си, да ги извадя до такава степен. Не знам, тя професия ти докарва някаква шизофрения, няма начин. Нали? Но така, тая буря и тая скала и тия облаци, странно е. Може би в семейна обум е такава бурята. Онова, което дали гълташ проблеми, дали гълташ знание, дали трупаш нещо друго, не знам. Дали гълташ его. Или егото да си глътнеш, да. Но ние отдавна не принадлежиме на себе си, актьорите.
така или иначе, такава е професията, че реално ти принадлежиш на едно общество и тук е голямата отговорност. Какъв човек си, какъв пример си. И мисията да съхраниш българщина, български език. Да и в този ред на мисли, ето, примерно, формата, който направихме, поетите, ако щеш. Ние бяхме изумени. Това за Левски, което беше страхотно. Това за Левски вече така плантата на всичко, което ни се случва от близо две години и нещо. Ние бяхме потресени от това, че хората плачеха. И то в клуб, в който можеше да се поръчат питие, ядки, така и наживо да видят изпълнение на българска поезия. Тези хора плачеха. Никой, един GSM не звънна. Залата беше като замряла от, как ти кажа, от възторг, че чуват и то класически стихотворения, добре познати в наше изпълнение. Простичко, без претенция. И това се превърна в един страхотен формат, който работи навсякъде. Като ти казвам, навсякъде от плажа във Варна до амфитеатъра в Пловдив. И виждаш, че наистина професията ти има смисъл. Благодаря ти, Малина, много, че дойде. И не знам, някак си изпълни студиото със смисъл. Дано. Това беше всичко в Извън играта за тази събота. Пожелавам ви една хубава седмица. Сега останете с предаването БНТ на 60 и Драго Драганов. Лека вечер от мен.